избрания президент би следвало да бъде по-активен в този кризисен период, в който се намираме. Само че аз бих сложил друг акцент. Ние призовахме и президента Плевнелиев да свика отделен консултативен съвет по национална сигурност, свързан с двете срещи на ниво министри на НАТО през януари и февруари 2017 година. Защото българският консенсус по политиката за отбрана и сигурност беше сериозно разклатен по време на кампанията, разклатен от силни популистски изявления на повечето кандидати. А този консенсус има нужда от потвърждаване. България, всичките и партии, и леви, и десни, и националистически, имат нужда от обща позиция по въпросите на сигурността и отбраната. Няма съмнение, че нашата сигурност е в НАТО. Аз съм много недоволен, че президента Плевнелиев не включи тази точка в консултативния съвет. А както казах, цялата история с въртележката, мандатите и така нататък е абсолютно дребнотемие. Националната сигурност обаче не е дребнотемие. И в един такъв консенсус за отбраната и сигурността трябва да участват днешните управляващи, днешната опозиция, днешния президент и утрешния президент. В този контекст смятам отсъствието на Радев от консултативен съвет и въобще от публичен дебат за най-малкото казано слаба негова позиция.